Как се чувстваше преди да влезеш в програмата? Работех както много голяма част от хората, явно твърде много, отделях си твърде малко време за себе си и една вечер, лягайки си, получих сериозна паник-атака, която в последствие ме вкара в доста така други сериозни, как да кажа, психични отклонения и реално това беше причината по съвет на един мой приятел. А как се промени начинът, по който се чувстваш в тялото си след като започна? Мога да кажа, че освен, че се чувствам доста по-сигурен в своята физическа форма, това ми даде и повече самочувствие, чувствам се някакси с повече енергия, усещам по-малко стрес в себе си, чувствам се много по-сигурен във всичките си действия, спокойно се чувствам, станах много по-малко заядлив с хората и с близките около мене. Изобщо станах една версия, която много повече приемам за себе си. Какво би казал на човек, който се чуди дали да се присъедини? Бих казал, че ако те не го направят, Вселената рано или късно намира начин, така че да ни даде знак, сериозен знак, че е време да променим нещо в себе си, че нашите тела, колкото и да са аватари на нашите същности и на нашите азове, фактически също трябва да бъдат поддържани, защото аз силно вярвам, че човек е дух, душа и тяло. И всичките тези компоненти имат нужда от грижа, внимание. Та по-добре късно, отколкото никога.